Профилактика на рак на маточната шийка. Съществуват две форми на профилактика на рака на маточната шийка. Първична – чрез активно имунизиране с вакцинация. И редовни скринингови прегледи, което значи ежегоден преглед при специалист-акушер-гинеколог с вземане на цитонамазка. Първичната профилактика включва ваксините срещу рак на маточната шийка. Те вече са част от имунизационните календари на повечето европейски страни, на Съединените щати, на Австралия, на Япония. България е 23-та страна в Европа, която въведе програма за имунизация на момичетата срещу човешки папиломен вирус. Тя е включена в наредба 15 и е препоръчителна за момичетата между 12 и 25 годишна възраст. Добрата новина е, че българската държава финансира програмата за профилактика на рак на маточната шийка на момичетата на 12 годишна възраст. Защото тогава момичетата не са инфектирани. Това са момичета, които в по-голям процент не са имали полови контакти. Те са наивни по отношение на инфекцията с човешки папиломен вирус. И когато тогава бъдат вакцинирани, те могат не само да предотвратят заболяване. Ваксината предотвратява заразяването с... Тя блокира, тя спира влизането на онкогенните типове на човешкия папиломен вирус в организма на младото момиче. Точно за това се препоръчва ваксината на 12 годишна възраст. Освен това, тогава има и така наречената cross-protection, която е, че се получава защита извън съдържащите се вакцинални типове 16 и 18 онкогени, които се съдържат и в двете ваксини. Надскачат се те и когато детето е имунизирано, когато не е водило полов живот и е наивно по отношение на HPV инфекцията, тогава може в 93% да получи защита срещу останалите 12 онкогенни типа на HPV вируса.